капелмайсторът своята пръчица и замаха с нея. Всички трябва да внимават и да се ръководят от него. И движението на лъковете ни причинява известна приятност, защото лъковете вървят по известно правило. Та когато дойдем до дълбокия вътрешен смисъл на живота, когато нагласим неговите струни, умът, сърцето, душата, живота и като впрегнем в работа лъка, човешката воля, чрез духа на капелмайстора, който ще вдигне своята пръчка, ние ще създадем най-приятната музика в живота си. Забележете, че кръстът е велико благословение, с което Господ ни посещава на земята. От него излиза най-великата симфония, музика, пеене, което се нарича спасение. В такова пеене е спасението. Когато Христос страдаше на кръста, ангелите горе на небето не плачеха, а пееха. Всички затворници в ада се радваха, че иде техния Спасител. Също и когато той се роди на земята, ангелите дойдоха да известят идването му пак с пеене. Значи, когато се издаваше този инструмент, тези струни, този лък на нашата вяра, ангелите пееха горе на небесата. Съвременният християнин казва: горко ни, земята е плачевен дол, животът е бреме, няма смисъл. За глупавите хора, които не знаят и не желаят да свирят, които не знаят да стягат своите струни, които не слушат капелмайстора, за тях наистина животът е без смисъл. Но за онези, които могат да нагласят своята цигулка и да свирят, за тях животът има голям смисъл. И цигуларите, които свират тъй приятно, получават много голяма заплата, по 4, 5, 6, 700, 1000 лева на месец. Само като движат своят лък. Христос често дохожда при вас и пита: знаете ли да свирите? Когато аз питам човека: знаеш ли да страдаш? Подразбирам: знаеш ли да свириш? Не искаш да страдаш, значи ти не искаш да свириш. Онези, които не знаят да свирят, са мрачни, в тях нямам надежда. Казват: човек, който пее, свири, зло не мисли. Човек, който страда, значи той пее и свири в живота и се спасява. Цигулар, който свири гладен, остава ли? Който не знае, ще проси. Който знае и седне някъде да свири, той получава заплата от хората. Който знае да страда, той гладен никога няма да остане. И забележете, хората всякога се притичат да помогнат на оногола, който страда, тъй като дават на цигулара. Когато аз остана да послушам как някой свири, а другите гледат само лъка как се движи, аз чувам и гласа на цигуларя и виждам дали той се е научил да свири или сега се учи. Ако се учи, той е новак. Сега му преподават уроци, но след 12 години той ще бъде в симфоничен оркестър. И тогава вие ще плащате скъпо за един билет да го слушате. Сега, когато ние научим този велик закон, да пеем и да свирим, казано на модерен език, или да страдаме в християнски смисъл казано, тия думи за мене имат едно и също значение. Чрез страданието ние ще се доберем до онзи велик закон, безсмъртието. В него е всичката хармония, в него няма дисхармония. Христос, който иде на земята, иде да научи хората как да пеят и свирят. Той ще ви научи как да стягате струните на вашата душа. Струната на душата е ми, най-горната струна. На ума – ла, на сърцето – ре, на живота – сол. Ето първият урок, който ще ви даде Христос. Много пъти се питат хората: защо Господ ми е дал това калпаво сърце? Дали сърцето е калпаво или ти си калпав? Казват: защо Господ ми е дал този глупав ум? Умът ли е глупав или ти си глупав? Защо е дал Господ този безсмислен живот? Дали животът е безсмислен или ти не знаеш що е? Страданията, това са законите, чрез които Господ действа за нашето развитие. Ние трябва да пеем и да свирим, да чувстваме и мислим. Да мислиш, значи да свириш. Да чувстваш, значи да пееш. Сега, ако двама съседи нагласят цигулките си и почнат да свирят, ще бъде много приятно. Аз преди години посетих една фамилия.
Бащата, майката, синът, дъщерята, всички свиреха. Бащата взе цигулката, синът баса и така нататък. Всички имат с какво да се занимават. Повечето съвременни хора, мъжът, жената, децата, не знаят да свират и като не вършат друго, почват да се бият. За тях, разбира се, животът е безсмислен. Христос казва: нагласете вашите цигулки, теглете вашите лъкове, научете се да свирите. Като се заберете вечерно време, вземете да свирите или пеете под такт. Една песен, че после друга, трета, четвърта. Нахранете се. Почнете пак. Легнете да спите. На другия ден хайде пак на работа в живота. Сега ще кажете, каква връзка има това с Христовото възкресение? Съвременният християнин разисква въпроса за възкресението и казва: когато отида на небето, тогава ще се науча на всичко. Това е за онзи свят. Ами за този свят какво трябва да правим? Там е нелогичността в разсъжденията на хората. За този свят сме много умни, но за онзи не. Когато един момък иска да учи в един университет, може ли да хвъркне и да влезе направо от къщи в него? Трябва първо да премине през забавачницата, после през отделенията, класовете на гимназията, да се подготви да разбира висша наука, че тогава да влезе в университета. Наслаждавахме се на присъствието ви на днешното между учителят и учениците. Моля, останете на линия за планетата Земя, нашият любящ дом, веднага след важните новини, по Supreme Master Television. Нека животът ви бъде пълен с небесна светлина и любов. It was a pleasure to have you with us today for Between Master and Disciples. Please stay tuned for Animal World, Our Co-Inhabitants, up next right after Noteworthy News, here on Supreme Master Television. May your life be filled with the light and love of heaven.